Аврам! Дигай обувката! Кой е по-ревнив? Кой харчи повече пари? Ами, че няма да ви стигнат тогава до никъде. Кой би излязъл без другия? Кой е по-забавен от вас двамата? Кой седи повече в ТикТок? Кой е по-добър готвач? Точно така трябва да е. Кой спи повече? Аз? Брамчо! Кой гледа повече детето? Майката, разбира се. Кой командва вкъщи? Това е най-важно. Един трябва да командва. Бабата! Свикървата командва, нали? Ама... Сега един танц за двамата. Сега